един дъждовен сезон в Бали. Сега ще ви покажа. От вчера не е спирал да вали. Отиваме на фитнес. Поне да си оползотворим времето по някакъв начин, с надеждата, че след обяда ще спре и ще може да отидем на плаж. Да, тук в дъждовния сезон е наистина непредвидимо. Това кафе е свързано с фитнеса. Често хората тук идват преди или след тренировка. Има много видове здравословни предложения, а това е самия фитнес. Той е открит, много добре оборудван. Като цяло в Бали фитнес културата е на много високо ниво. Има зона и за релакс, басейн, сауна. След това седнахме да закусваме. В Бали такъв тип заведение има почти на всеки ъгъл. И след това дойде най-накрая времето за първия ни плаж. Избрахме един плаж, който е малко по-далеч от центъра на Улуато. Отне ни 30-40 минути с скутер да се предвижим. Казва се Sundays Beach Club. Имаше вход от около 25 евро на човек, като това включва изцяло и консумация. Принципно има лифт, който ви води до плажа. Уви, в нашия случай той беше развален. Та слезнахме пеша, но не е нещо невъзможно. Много красив плаж. Нямаше нужда от резервация в нашия случай, защото бяхме в ниския сезон. Може би ако ходите уикенда или в по-посещаваните месеци, е все пак добре да се подсигурите. Отворено е до късно, ние даже вечеряхме тук. Има най-различни активности. Тук си пека маршмело. Може да си наемете каяк, суп и всичко е включено в цената. Та ви го препоръчвам на 100%. Добро утро, малък апдейт, понеже вчера така и не се включих отново, само ви показах бич бара, на който бяхме. Времето се оправи, днеска също е страхотно, истинско лято, даже не може да познаем, че е дъждовния сезон, начука на дърво. Ходихме на фитнес също, тук фитнесите са на друго ниво, наистина са страхотни. Не бих казала, че са ефтини, ще ви напиша цените в евро какви са. Има няколко пакета, зависимост от това дали искате дневен пас. Ние си взехме седмичен, като има такъв, който включва само фитнес с техните класове. Аз днес бях на един. И пълния пакет, който е с зоната им за възстановяване. Има cold plunge, сауна, басейн, coworking. Да, ние сме с този и може би всеки ден ще се възползваме, за да може да поддържаме здравословния начин на живот и да съчетаваме полезното с приятното. Бях на маникюр също като мини апдейт. Тук са наистина много добри. Аз даже нарочно в София така си правя нещата, че да мога тук да дойда и да се възползвам от тази услуга. Пак не е ефтино, но си заслужава и за мен лично е част от преживяването. Сега ще ходим да пием кафе, аз ще закусвам, то вече е един, но за мен е време за закуска. И ще ходим пак на плаж, не сме решили точно на кой от всичките, защото ние сме в тази част на Бали, Улуато се казва, която е заобиколена от най-различни плажове, не сме във вътрешността, така че имаме опции, времето е с нас, всичко е наред и ще ви взимам с нас.
Това е любимия ми плаж, Нянг се казва. Разделен е на няколко части, доста е див, но просто гледките са невероятни. Това, което преди малко ви показах е задната част. Ето това е плажната ивица. Мисля, че в сухия сезон вълните не са чак толкова големи и може по-спокойно да се къпете, но е подходящ също и за сърфисти. Там в далечината, не знам дали видяхте, имаше един и е наистина като къщче от рая. Дойдохме да си дадем дрехите за почистване. Тук поне в Бали тази услуга е много достъпна и навсякъде я извършват. Въпросът е, че после може да се върнете с различен цвят дрехи, някой път липсващи такива, но да, като цяло поне е ефтино. Тук гледам цените, значи за един ден да ви ги измият е някъде около 9-10 евро на килограм. Тоест една огромна торба ще ви струва някъде толкова, а пък експресното вече се дига цената. Аз правилно ли ги смятам? Не ги смятам правилно, извинявайте. Значи някъде около евро и 50 килограма. Да, толкова се връзва. А експресното ще бъде 2 евро и 50 примерно. Да, можете да си ги изчистите бързо и лесно. Сега ще ви покажа как изглежда. Ето тук ги перат, гладят и ви мерят ви ги и предполагам, че записват колко килограма имате. На мен ми се е случвало и на дрехи. Тоест, примерно, броят ми тениските, броят ми белото, броят ми свичерите и всяко едно си има различна цена, но тук е изцяло на килограм от това, което разбирам. Не изглежда в невероятен вид пералнята, но това си на резултата. Ето това е станцията. Питат ви колко литра искате. Така ви ги пълнат и там си седи къста. Иначе 1 литър е 70 цента някъде. Доста импровизирано, ама това ще да се движим. Дойдохме да се разходим до Чангу. Това е една съседна провинция до Улуато. Пак е на крайбрежието. Просто плажовете тук не се водят, че са най-хубавите за плуване. По-скоро са подходящи за сърфисти. И тук е много по-натоварено, хаотично. Трафика с всяка една изминала година става все по-тежък, понеже е хъб за дигитални номади. И принципно, който се премести в Бали, шансът да е в Чангу е много голям. Пълно е с най-различни заведения. В Улуато не бих казала, че няма избор, просто е по-лимитирано, ако трябва да ги сравнявам. На мен лично ми харесва тук. Най-малкото може да ходим, защото в Улуато няма тротуари. Но да, просто е различно. Всеки може да си намери неговото място. Да, ето вижте, трафика е нещо страшно и тук няма правила. Сега сме се насочили да гледаме залеза. Това е един джус бар, в който всичко се прави на момента и имат страхотно разнообразие от най-различни плодове, зеленчуци, здравословни сокове. Ние сега, ето виждате, там правят една смути купичка, тя също изглежда невероятно. Ние сега ще пием
джинджер шот. Ето така ги сервират. Това е джинджер шота, а това е кокосовата вода. Принципно ни казаха, че маймуните вече от тази част са не изчезнали, но да кажем, че са намалели, защото преди в Улуато имаше много маймуни на плажовете и идваха в кафетата. Сега се надявам тази да не дойде, но днес така се случи, че и на пътя видяхме и е тук. И принципно... сега ще видим. Не. Аз си мислех, че отида да я махне, но с тях принципно няма оправя. И, ето и още една се появи. Изглеждат сладки така, но принципно хич не са приятни, като се доближат до вас. Могат да ви вземат от храната, ако носите шапки, очила. Като цяло доста обичат да се закачат и отдалече са по-миловидни. Ще ви направя един бърз тур на вилата ни. Да започнем от банята. Не само ще ви я покажа набързо. Ето пак с отворено пространство. Спалнята също го има. Това е хол. Да, малко силно казано. Трапезарията с кухненски бокс и гледката е най-хубавото нещо от всичко. Тя се вижда и от спалнята. Има опция да се затвори, който не може да спи на отворени прозорци. И ето с типично малко басейнче, точно в Бали стил. И общо взето това, ето там има и такъв отворен душ. И ето това вече тук ни е към спалнята и банята, но не се използва. Дойдох на йога, бях в това студио миналата година в Убуд и останах много доволна. Сега ще видя как е и тук в Улуато. Казаха ми, че ето това ще бъде моето студио. Само да видим как ще стигна до там. Дизайна име като малко приличат на къщичките на Флинстоун. И в Убуд беше по този начин. Виждам, че тук са го запазили. Явно така искат да се отличат по някакъв начин и създава много хубава и успокояваща атмосфера. След кафето се насочихме към плажа, четох много добри ревюта и отделно един местен ни го препоръча. Решихме да му дадем шанс. Казва се Меласти Бич и
Този плаж, който виждате в момента, се намира най-към края. Принципно е много дълга ивица и има доста хора, бич барове. Въпреки че беше неделя, по някаква причина към края нямаше жив човек и беше като кътче от рая. Тази част е изцяло детствена, но това принципно е много голяма рядкост за Бали, най-вече за дъждовния сезон. Да видите толкова чиста азурена вода, без вълни и спокойно да може да плувате. За мен определено е един от най-хубавите плажове в района на Улуато и го препоръчвам с две ръце. Дойдохме на масаж, сега ще ви го покажа студиото. Казва се Spring Spa и имат няколко масажни студия из цял Бали. Hi, thank you! Thanks! Тук в Бали, в Тайланд включително беше така. Винаги ви сервират чай, вода, след като приключите масажа. Тук да ви покажа пак част от студиото. Последна спирка за пътуването ни беше Улуато Темпъл. Почти не успях да снимам, защото насякъде се разхождат свободно маймуни и са доста агресивни и трябва много да си пазите вещите. Видяхме толкова много, които държат телефони на посетители, храна, да бъдете внимателни. Иначе е страшно красиво. Храмът е разположен на върха на тази скала с гледка към океана. Съветвам ви да дойдете по зале слънце. Също всеки ден от 6 часа има такава кеджак денс постановка. Много интересен ритуал е, с който се предполага, че гонят злите духове. Не се използват никакви музикални инструменти. Музиката изцяло се създава от участниците, като издават специфични звуци с различна интензивност, които създават този хармоничен ритъм.